Мъдрост на Исус, син Сирахов. Глава 36. Стомахът приема всякаква храна, но една храна е по-добра от друга. Както гърлото различава вкуса на дивеча, така и досетливият ум, лъжливите слова. Лукавият ум причинява болка и опитният човек ще му отвърне. Една жена ще приеме всякакъв мъж, но за мъжа едно момиче е по-добро от друго. Женската хубост радва погледа и от всичко е най-желана за мъжа. Ако езикът й е благ и приветлив, като съпруга и друг няма да има. Който придобие такава жена, е случил на богатство. Има си помощник и здрава опора. Където няма ограда, имотът се разграбва. И който няма жена, скита се тук и там и въздича. Защото кой ще повярва на скитащ се работник, който обикаля от град на град? Така е с бездомния човек, който нощува където замръкне. Амин!